Срещу какво протестирате днес? Ами, срещу режима в България, който е, и срещу тези мафиоти, които са там в България и които управляват държавата. Искам, да, както казахме, оставка да се... Срещу поредното правителство, което прави едни скандални назначения. Мислите ли, че с тези протести България може да промени нещо в България? Аз мисля, че може да промени. Хората в чужбина имат много по-добър поглед, не само отвътре в страната, а и виждат България от външната й обвивка, което значи, че ние имаме много по-разширен мироглед. По принцип в България в момента се търсят бързи промени, такива ефекти прави се пиар. По принцип нещата не се решават така бързо и просто, корените са доста дълбоки. Трябва да се работи в една определена посока, изменение на вътрешния свят и менталитет на българския народ. Това е пътя генералния. И след тази оставка какво очаквате? Нещо по-добро. Очакваме ново правителство, което този път да не допуска грешките на предишното. Какво желаете ви лично на България? Кой желая? Едно по-добро бъдеще напоследно.